Айде да видим сега Ванката какво е направил, да го изненадаме междинно, да видим има ли много щити, клетката вътре бясна ли е и как стоят нещата. Давайте. Ето, тук може да видим старите врати, които са свалени. Тази врата, тук съответно остана част от старата конструкция, за да може да държи дървената конструкция, гипсокартона горе, за да не падне целия. Предвидели сме, за да няма много довършителни дейности. Тук освен перваза от касата, сме предвидели един допълнителен комплект первази, който ще бъде поставен, за да скрие вече изцяло всичко, защото стандартният перваз няма да стигне до края. И предстои да видите в края на деня какъв ще е финалният резултат. Тук при тази врата се отчупи малко от мобилката, което трябва да се шпаклова и боядиса наново. Клиентите са наясно с това нещо, подготвени са за корекции. Ето това се случва, когато се сменят врати при готов ремонт или пък се слагат след като е готов ремонта. Всички клиенти, бъдещи и настоящи, трябва да са наясно, че ако се сменят само вратите, е възможно да се случи нещо от сорта на което се случи тук, при положение, че имаме стари врати, които да демонтираме. Иначе Ванката тук е направил нещо, което не му влиза в задълженията, ама той понеже е печага. Прерязал е, по-рано ви показах тук перваза от ламината, той го е прерязал и го е сложил му капачката, залепил го е и го е направил перфектно, нали, спрямо перваза на вратата, за да няма ангажимент клиента. Тук сме покрили изцяло дупките на старата каса. Ванка, много добре! Вече сме на края на деня, монтажа почти приключва, колегата слага последна дръжка и може да видим финалния резултат. Тук имаме вратата за спалнята, вратата в хола, съответно, и една от най-сложните части. Вече това, на което обърнахме внимание тук, може да видите двете каси как паснаха една до друга. Тук се скри дупката. Мисля, че стана перфектно. Сега ще е интересно да чуем и отзива от клиента. Здравейте, ние ви чакаме да видим как е крайният резултат. Какво мислите? Добре, много добре изглежда. Доволна сте, така? Да.